С настъпването на месец април е време да надникнем във вашия инвестиционен портфейл и да потърсим някои нови възможности. Здравейте на всички! Вълнувам се да бъда наистина вашия пътеводител през света на инвестициите. Независимост дали сте един опитен инвеститор или вие само любопитно как работи фондовата борса, фондовия пазар, има нещо вълнуващо в перспективата да откриете следващата голяма печеливша компания. И така, подгответе се да откриете топ акциите, които потенциално биха взривили вашият портфейл през този април. Готови ли сте да се потопите в вълнуващия свят на акциите и да видим какво ни очаква през месец април? И така, кои са топ акциите за месец април? Според мен, това са само моите идеи. Тесла. Искам да споделя с вас бъдещето на електромобилите. Няма кой да бие Тесла. Нито Форд, нито BMW, нито Мерцедес, нито пък Тойота. Никой не може да се бори с Тесла. Да, представете си това. Карате си по пътя, вятърът вее в косата ви, напълно сте безгрижни, но вместо обичайното бръмчене на бензинов двигател, се движите захранвани само от една чиста електрическа енергия. Това е светът, който Тесла помага да се създаде. Емисиите са в миналото, а електромобилите са основните превозни средства. През последните 5 години акциите на Тесла проявиха завидна волатилност, издигайки се на нови висоти. Но важното тук не е само за това, което Тесла е постигнала, става въпрос и за това, което всъщност ни предстои в близките 5 до 10 години. Търсенето на електромобили непрекъснато расте. Вече представлява 14% от целия пазар. Възраснал от скромните 4% през 2020 година. И с държави по целия свят, обещаващи да се откажат от бензиновите автомобили, бъдещето изглежда много светло за Тесла. Но защо точно Тесла? Те видяха бъдещето дълго преди всички други. Докато други производители на автомобили все още се чудят, Тесла беше вече заела с революционизирането на индустрията. И не забавят и темпото. Докато конкурентите се борят да се изведат своите електромобили от производствена линия, Тесла непрекъснато представя нови модели и прави прилична печалба в процеса. Дори и по-ниска за последните години в рецесия. И сега, нека обърнем внимание и на проблема. Не бивало високата цена на акциите на Тесла. Да, вярно е, че успехът на Тесла вече е вграден в цената на акциите, но ето важното. Цените на акциите им паднаха през изминалата година, представлявайки златна възможност за умните инвеститори да се включат и те. Но преди да купите акциите на Тесла, нека бъдем реалисти. Инвестирането в Тесла или в която и да е акция, за това е сериозно решение. Не само става въпрос за числата, става въпрос за вярата ви в визията и потенциала на компанията. И така, проучете компанията и вие, доверете се на интуицията си и се подгответе за пътуването в вашия живот на инвестициите. Така, другата компания, за която вече няколко пъти ви споменавам и в която аз продължавам да инвестирам, е CrowdStrike. Осигуряване на бъдещето на киберсигурността. Представете си, че се събуждате едно утро и откривате, че личната ви информация е компрометирана, акаунтите ви са хакнати. Това е кошмарен сценарий, но за съжаление все по-често става реалност в днешния свързан свят. Тук влиза и CrowdStrike, компания посветена на защитата ни от нарастващата заплаха от кибератаки. И така, защо CrowdStrike? Киберпрестъпността нараства, а традиционните антивирусни софтуери вече не са достатъчни. CrowdStrike разполага с новаторски решения за киберсигурност и изкуствен интелект и машинно самообучение. Непрекъснато се подобряват, за да предложат максимална защита. Но тук става дума не само за модерната технология, става дума и за резултатите.
CrowdStrike се гордее със своя впечатляващ рекорд за предотвратяване на киберзаплахи за бизнеси от всички размери, от малки стартапи до гигант 500 и с преминаването към дистанционната работа. Търсенето на надежни решения за киберсигурност никога не е било по-голямо. Сега нека говорим за числата. Акциите на CrowdStrike са на върха в последно време и със справедливи причини. Приходите на компанията растат с изумителна скорост и инвеститорите го забелязват. Но ето важното, въпреки бързия си растеж, акциите на CrowdStrike все още имат пространство за развитие. Вижте, пазарът на киберсигурност се очаква да продължи да се разширява, така докато бизнесите се стремят да защитят своите дигитални активи. И с CrowdStrike, водещата сила в тази област, няма как да знаем докъде може да достигне цената на техните акции. Но, както винаги, има рискове, които трябва да се вземат в предвид. Киберсигурността е конкурентната индустрия, а нови заплахи постоянно се появяват. Освен това, пазарът на акции може да е непредсказуем, а цената на акциите на CrowdStrike може да претърпи волатилност на краткосрочна перспектива. И така, трябва ли да се инвестирате в CrowdStrike? Това е решение, което само вие може да вземете. Но едно е сигурно, в свят, където киберзаплахите са постоянен риск, CrowdStrike води борбата, за да ни предпази онлайн. NVIDIA. Захранване на бъдещето на технологиите и изкуствен интелект. В вечно променящия се пейзаж на технологиите, една компания се издига като светлинен маркер на иновация. NVIDIA. Призната с своите новаторски графични процесорни блокове, GPU, NVIDIA не само формира бъдещето на игрите и виртуалната реалност, тя също води напред в областта на изкуствения интелект. Като една от водещите компании в областта на ИИ, NVIDIA предлага на инвеститорите уникална възможност да се възползват от преобразователният потенциал на този разрастващ се сектор. AI, който е готов да революционизира индустриите и компаниите по целия свят. Инвестирането в NVIDIA може да бъде умен начин да се възползвате от вълната на технологичният напредък. Също, но нека говорим и за числата. Оценките на NVIDIA е нещо, което инвеститорите следват внимателно и да обмислят. Въпреки неспоримото си превъзходство в областта на AI, цената отразява високо очаквания за бъдещия растеж. Въпреки това, ако вярвате в потенциала на AI да промени правилата на играта, инвестирането в NVIDIA все още може да бъде много умен ход. В заключение, NVIDIA не е само технологична компания, тя е пионер в иновациите в областта на AI и за инвеститорите, които вярват в потенциала на AI, NVIDIA представя убедителна възможност да бъдат част от бъдещето на технологиите. Shopify. Задвижване на бъдещето на електронната търговия. Това е перфектната компания, която предприемачите могат да използват онлайн. Представете се, че управлявате собствен онлайн магазин, продавайки своите продукти на клиенти по целия свят, без да се тревожите за проблемите с управлението на инвентора или логистиката на доставките. Звучи твърде добре, нали така, за да е самата истина. Не ако използвате и Shopify, най-добрата платформа за електронна търговия за предприемачи. Но защо Shopify? Нека да разгледаме. С неговия потребителски интерфейс и с мощни функции, Shopify прави лесно за всеки да се стартира и да развива своя онлайн бизнес. От персонализирани магазини до безпроблемна обработка на плащания, Shopify има всичко необходимо, за да превърне вашите мечти за електронна търговия в реалност. Но тук не става дума само за технологията, става дума и за числата. Акциите на Shopify са на върха в последно време и с справедливи причини. Преходът към онлайн пазаруването се е ускорил през последните години, а Shopify е на предни позиции за тази революция. С повече бизнеси, преминаващи към онлайн пазаруване, търсенето на услугите на Shopify никога не е било по-голямо.
И най-доброто, Shopify не е само за малки бизнеси. Някои от най-големите световни марки, включително Tesla и Kylie Cosmetics, разчитат на Shopify за управление на своите онлайн магазини. Това говори много за мащаба и надежността на платформата. Но разбира се, нито една инвестиция не е без рискове. Shopify работи в изключително конкурентна индустрия и нови играчи постоянно влизат на пазара. Освен това, пазарът на акции може да е волатилен и цената на акциите на Shopify може да се претърпят и флуктуации по пътя. Така че трябва ли да инвестирате в Shopify? Ако вярвате в бъдещето на електронната търговия и в силата на технологиите да промени начина на пазаруване, то Shopify може да бъде най-добрият ви избор за вас. В крайна сметка, в свят, където онлайн пазаруването е крал, Shopify води битката към бъдещето, в което всеки може да стане предприемач в електронната търговия. Следващата ми компания е ABB, захранване на бъдещето на индустрията. Когато мислите за бъдещето на индустрията, какво ви идва на ум? Може би време, когато роботите работят заедно с хората, фабриките работят с безпрецедентна ефективност, възобновяемата енергия захранва нашите градове. Това бъдеще е по-близо, отколкото си мислите, и ABB е начало на промяната. Но защо да инвестирате в ABB? Нека да го обсъдим. ABB е не просто обикновена индустриална компания, тя е глобален гигант на предната линия на иновациите. От роботика и автоматизация до електрификация и дигитализация. Разнообразният портфейл от решенията на ABB движи трансформацията на индустриите по целия свят. Една от ключовите причини да обмислим инвестиране в ABB е нейната ангажираност към устойчивостта. По време, когато светът преминава към по-чисти, по-зелени източници енергия, ABB играе ключова роля в това да направи прехода една голяма реалност. От изграждане на интелигентни мрежи до изработването на инфраструктура за зареждане на електромобили, ABB помага за изграждането на по-устойчиво бъдеще за бъдещите поколения. Но тук не става само за спасяване на планетата, а и за финансовите показатели. А акциите на ABB са на стабилна, възходяща траектория, отразявайки нейното силно финансово представяне и стратегическа визия. С присъствие в над 100 държави, ABB е отлична позиция да се възползва от изгряващи възможности на ключови пазари по целия свят. Разбира се, нито една инвестиция не е без рискови. ABB действа в изключително конкурентна индустрия и икономическите несигурности могат да засегнат нейните перспективи за растеж. Освен това, технологичните напредъци и регулаторните промени могат да представляват предизвикателства за компанията в годините напред. И така, трябва ли да се инвестира в ABB? И ако вярвате в силата на иновациите да подкрепят устойчивия растеж и търсите дългосрочна инвестиционна възможност, тогава ABB може да бъде перфектният избор за вашия портфейл. В крайна сметка, в свят, в който индустриите се развиват с свръхзвуковата скорост, ABB е двигателят на бъдещето на индустрията. Преди да завършим, бих искала да изразя искрена си благодарност към всеки един от вас за присъствието ви тук, сега с мен. Като жест на моето признание, бих искала да ви предложа един бонус за акции за месец април. Новата ми компания NICE Ltd. Може да сте чували за тях, но вярвайте ми, те са сериозен играч. И така, защо трябва да добавите NICE Limited към вашия инвестиционен портфейл? Мислите за тях като за неоспоримите герои за двигателната епоха. Те се стремят към създаване на софтуер, който помага на бизнесите да функционира по-гладко, прави клиентите по-щастливи и да се поддържат към правилата. В днешния бързо променящ се свят, където всяка компания се състезава да остане напред, решенията на NICE са като едно тайно оръжие. Компанията има впечатляващи приходи и се намира в стабилна финансова позиция, с гама от продукти, които обслужват различни отрасли от финанси до здравеопазване. Това е една перфектна, позиционирана, за да се възползва от вълната на цифровата революция компания. Така, ако този материал, това видео ви е било полезно и интересно, бих искала да чуя вашето мнение. Моля, харесайте го, споделете го с приятели и с семейство, които биха намерили интерес също да оставят коментар, ако ви е било интересно
Оставете отдолу какво мислите вие, в кои акции вие инвестирате, споделете, питайте, задавайте въпроси. Оставете ми едно сърчице, за да ме мотивирате още повече, за да мога всеки месец да ви създавам такива подобни видеа. И от мен съвсем до скоро!